Украинският президент Владимир Зеленски е в Съединените щати, където ще опита да осигури, цитирам, жизнено важна нова помощ за страната си. Той изнесе реч пред военни, сред които и министър на отбраната Лойд Остин. Малко по-рано обаче Зеленски се срещна и с Кристалина Георгиева. Директорът на Международния валутен фонд обяви изплащането на Украина на 900 милиона долара в рамките на плана за подпомагане на страната. Предстои речта му пред американския сенат, както и среща с президента Байден. Това се случва в момент на съпротива на републиканското мнозинство в Камерата на представителите за одобряване на допълнително финансиране за Киев. По темата включваме сега от Съединените американски щати преподавателя по журналистика в Калифорнийския университет, професор Христофор Караджов. Здравейте, професоре! Здравейте! Какво очаквате от тази визита на Зеленски като равносметка? Предстои срещата с Джо Байден. Безспорно е това, че наистина през последните месеци се усеща едно стопиране сякаш на помощта към Украина. Стопиране не в истинския буквален смисъл на думата, но има такава тенденция. Какво виждате вие към момента? Настроението е много различно в сравнение с декември миналата година, когато, помните, Зеленски беше посрещан с бурни аплодисменти на Капитолийския хълм, когато говори пред смесена сесия на Американския конгрес, на Камерата на представителите и на Сената. Сега той дойде с посещение, което общо взето беше няколко пъти намеквано за него и беше оповестено едва след провала миналата сряда, когато Американския конгрес, републиканците в Американския конгрес отказаха да подкрепят пакет от 111 милиарда долара, които включваха помощ за Украина, военна помощ за Украина, както и помощ обаче за Израел във войната им с Хамас и за Тайван. Сега по някакъв начин очевидно идването на Зеленски е опит, неговият чар, неговата убедителност, неговото красноречие да бъдат да окаже директен натиск върху тези републиканци, които отказват да подкрепят по-нататъчна помощ за Украина, включително и новият лидер, новият спикър на републиканското мнозинство в Камерата на представителите, Майк Джонсон. Откъде се появи тази промяна в водената политика от страна на Съединените американски щати към Украина? Ще ви цитирам тук какво каза Байден в Киев февруари, 20 февруари. Ще бъдем с вас колкото е необходимо. Сега сякаш това изречение, изречено от Байден, не звучи по същия начин. Вие така и започнахте да отговаряте на първия ми въпрос. Но откъде тръгва всичко? Причините са многопосочни, но най-главната причина са вътрешно-политическите боричкания в Съединените щати. Консервативното крило на републиканците, което особено може да наречеме трампистско крило, винаги са били скептични към Украина и към помощта за нея. И не помогна това, че офанзивата на Украина от това лято забуксува, не е довела до някакви видими резултати, видими промени. И просто те набираха все повече тези гласове, изолационистските гласове, набираха все повече и повече сила. От друга страна, Украина се използва като разменна монета за решаване на други приоритети пак на това крило, но и на републиканците като цяло. Конкретно техното желание да бъде ограничен притокът на хора, търсещи убежище през южната граница. Знаете, там има дългогодишни проблеми на самата граница, но и дългогодишни разногласия между републиканци и демократи, как те да бъдат решени всъщност. И естествено, като цяло, умората от това, че все пак тази война
продължава от февруари 2022 година. Можем ли към всички тези изборени според вас така предпоставки за промяната в политиката, която води Съединените американски щати към Украйна, да прибавим и усложнената геополитическа обстановка в Близкия изток? Споменахте го в едно от изреченията си по-рано, но доколко това също е ключово? Разбира се, аз, както казах, темата Украйна на практика отсъстваше в големите дискусии в медиите. Темата Хамас, Израел, Газа, това са ключовите думи, които ще срещнете от месец и половина насам. Но дори преди събитията от 7 октомври тази година в Израел, обръщането на американското обществено мнение беше факт. Ако през февруари и март 2022 година по-голяма част от американците се смятаха, че Съединените щати трябва да подкрепят Украйна, че не правят достатъчно, че трябва да направят повече. Това лято, някъде юли-август, допитванията показваха обръщане вече. Мнозинствата в американското обществено мнение смятат, че направеното е достатъчно, че не трябва да се дава повече помощ, като има и едно сериозно разделение между републиканци и демократи. Много повече демократи, пак около между 2/3 и 3/4 смятат, че трябва да се помага повече на Украйна, да се предоставят повече средства в Конгреса. Докато при републиканците настроенията са общото огледално. И в тази, можем да наречем своеобразно математическа картина на разпределяне на силите и мненията, позициите по темата, очаквате ли буквално вече стопиране на помощ към Украйна от страна на Съединените американски щати или по-скоро ще продължи подкрепата към Украйна, но не в тези мащаби, в които беше до момента? Това е нещо като прогноза да направим, защото тя срещата с Байден те първа предстои, доколкото разбирам аз. Прогнозата е, че едва ли до края на годината нещо ще се промени, идват и празници. Доколкото четох чисто финансови равносметки, има още около 5 милиарда долара останали в средства, които президента може да дава без да иска изричното разпореждане от Конгреса, но ако нещо не се промени до януари, да, помощта за Украйна ще свърши. Да. Между другото, една от срещите на Зеленски беше с лидери на отбранителната индустрия в Съединените щати, защото не трябва да забравяме, колкото и да е цинично това, че голяма част от тази помощ, или особено чисто военната помощ, отива обратно в американската военна индустрия. Това са реални военни производства, реални военни заводи, които функционират в избирателните окръзи на много от конгресмените. Така че и това е една калкулация, която сигурно Зеленски си прави. Да видим дали това ще помогне. Благодаря ви много, професоре, за това включване. Светли празници и ако се прибирате към България, ще ви очакваме тук в студиото. Надявам се да имате възможността да отделите това време, за да се видим тук в студиото и да поговорим малко повече и за журналистика, в крайна сметка. Благодаря се, благодаря. Професор Христофор Караджов, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет по темата с визитата на Зеленски в Съединените американски щати. Той пристигна във Вашингтон. От тук нататък са на ход нашите международни редактори, за да ви информират, уважаеми зрители, в емисиите ни новини, как ще премине тази среща между президента на Америка и президента на Украйна.